Съгласно споразумението, което Националното радио подписа с партиите, коалициите и инициативните комитети за реда и условията за отразяване в програмите на Българското национално радио на предизборната кампания, преди всички следва безплатна форма интервю с водачите на листи, участници в изборите. Знаете, всяка партия или коалиция има право на едно такова интервю в рамките на предизборната кампания в едно от предаванията на Хоризонт, преди всички 12 плюс 3 или нещо повече. Интервюто е с продължителност 10 минути. Следващите 10 минути мой събеседник ще бъде Мария Колева. Тя е председател на политическа партия Правото и е водач на листите в 23-ти МИР в София и 25-ти. Нали? Да, така? Точно така, София. Здравейте. Здравейте. Така, мислейки за нашия разговор днес, госпожо Колева, се върнах малко назад към създаването на учредяването на вашата партия и тогава в едно от първите си телевизионни интервюта вие казвате: всички партии до момента у нас имат една и съща програма, обещават чудеса и всичко остава на хартия. Надявам се, че ви цитирам правилно. Кажете вие сега какво обещавате и какво ще можете да направите от това, което обещавате, за да не остане то на хартия само. Това е добър ден на всички, на целия български народ. Партия Правото, бюлетина 22, не случайно 22, Господ ни е избрал този номер от три участия, сега сме третото участие за втори път 22, а ние сме и в 22-а година и народът би трябвало в тази година да направи свой избор, нов избор, който да тръгнем напред. А 22 може да се запомни, имайки предвид годината. Ние сме съвсем нова партия. Тази нова партия е нова като партия, но ние с години, нейните учредители, се бориме и водиме битки срещу беззаконието и корупцията най-вече по високите етажи. Защо? Когато спре тази корупция, тогава нещата ще започват да се развиват и в другите области да вървят нормално. Когато, например, в една икономика всички закони трябва да се спазват, няма да има корупция, парите няма да се източват и естествено тези пари ще остават в бюджета на държавата. Когато всички фирми или си плащат редовно данъците и граждани включително, ние казваме, защо смятаме, че не трябва да си плащаме данъците. Ние сме задължени според Конституцията и законите, че след като имаме задължения, трябва да си изпълняваме задълженията и да си плащаме данъците. Но пък българският гражданин трябва да има и правата. След като Конституцията и законите го задължават да си плащат данъците, ние трябва да търсим и отговорност от тази администрация държавна, която краде, ограбва нашите данъци и пари и ни докарва до просеш като яга. Значи, когато даваш, ти трябва и да получаваш. И ние заставаме, именно сме единствената партия, която с години, без да сме партия, без да сме участвали във властта, без да сме получили една стотинка, ние имаме разработени проектозакони, именно в защита правата на хората и прилагане на законодателството. Всичко, което казвате, звучи прекрасно, но звучи като добро пожелание. Не е пожелание. Което вероятно така, всеки би застанал. Кажете сега конкретните механизми, с които вие предлагате да постигнете всичко това, което искате за българските така граждани. Ние още от преди, особено след 2014 година, лично аз, нали, като председател на партията, тъй като към този момент не беше създадена партията, тя е създадена от миналата година, започнахме участието си, затова и хората не я знаят. Ние започнахме единствената, която в ефир започна да разкрива корупционните схеми по високите етажи на министри, на министър-председател, на министър на финансите, на кметове, на държавната администрацията, на съди и прокурори и ги казваме. В резултат на това беззаконие, което се създаде, ние сме разработили проектозакони, които тези проектозакони, ако се приемат от Народното събрание, би ограничило тази корупция. Кажете на нашите слушатели къде могат да бъдат видяни тези проектозакони? Тези проектозакони, искам да ви кажа, че могат да бъдат видяни в входящите номера в Министерският съвет от 2014 година, главен прокурор, Народно събрание, до всички парламентарни групи, президент, министър-председатели, министри на съответните ресори, дали на регионалното развитие, дали на финансите, дали на това. Ние имаме стотици подадени жалби, подкрепени с официални документи за корупцията по високите етажи и нито една партия от тези, за които вие продължавате, народа продължава да гласува, това е манипулация, не че народа иска да гласува, тези са с входирани.
пак ви казвам, сходящи номера, които по принцип главният прокурор ние сега ще подадеме до Европейската прокуратура, тъй като прокуратурата е създадена сега, ние започваме след изборите да внасяме срещу главния прокурор, не само Гешев, а и Сотир Цацаров, защото тези жалби и сигнали са подадени още от 2014, 15, 16, 17, 18. Всяка Божия година, всеки Божий месец ние имаме подадени сигнали до главния прокурор и предишните. Никой не взе отношение. В контекста на всичко това, което казвате, да, как си обяснявате в такъв случай, че хората, казахте, не ни познават, не ви припознават и не отиват да гласуват за вас на... Не ни препознават. Не знаят, че участваме. Не знаят, че това сме ние, които сме заставили с години за тях. Защо? Не ни допускат до медиите. Вие да сте видяли един от тези случаи. Говоря за изборите. Защо не ме допускате преди това да кажа тези неща, тези сигнали, които са подадени и са подкрепени единствено от нас? Ние сме единствено партия Правото, които разполагаме с официални документи, които могат да докажат извършени престъпления от Борисовото правителство, лично и от Борисов, неговите министри Горанов, Лили Павлова, които отговарят регионалното развитие за най-многото европейски пари. Ние сме тези, които можем да обвиниме Гешев и Цацаров в прикриване на престъпления и организиране на престъпления срещу хора, най-вече аз, която съм подавала сигналите за корупцията по високите етажи. Как си обяснявате, че никой от власти имащите до момента не разпознава тези сигнали като сериозни? Ами защото те участват в тази корупция. А ГЕРБ ли да разпознава и Борисов, когато съм му подавала сигнали? Аз срещу него подавам сигналите. Гешев ли? Ами аз срещу него подавам сигналите. Цацаров ли? Ами аз срещу него подавам какво сигналите. Какво предлагате? Кажете, ако утре вие, вашата партия, влезете в парламента, какво предлагате? Какво трябва да се случи? Промяна на законодателството, което да се наложи на магистратите, абсолютно наказание за прикриване на престъпления, злоупотреба с власт и превратно приложение на закона. Имаме такъв текст, проекто закон, който ще ограничи, ако се приеме. Той има и сега закони, които те могат да бъдат наказани, да им се търси отговорност. Но кой ще им търси отговорност, като тези съдии и прокурори са съучастници в прикриване на престъпленията? Аз ще ги обвиня в районната, пред Европейската прокуратура. Тези съдии и прокурори имаме достатъчно данни. Влизайки в парламента, в момента ние ще ги подадем с тези сигнали и тези хора трябва да бъдат обвинени, включително съдии и прокурори, които са прикрили престъпленията на Кирил Петков, правителството, на Борисов, особено последните 12 години. Ние сме единствената партия, тъй като сме ги давали тези сигнали, но никой не ни обръща внимание, защото те са замесени. В момента корупцията е най-голямата. Най-голямата корупция е в съдебната система. Съдиите абсолютно си пишат в решенията каквото си искат. Срещу българският гражданин абсолютно за 5 лева те ще ги накажат, а за 5 милиона ги оправдават. След това знаете, че в Страсбург колко дела имаме, защото оправдават при 100% доказано престъпление от държавната, тези по високите етажи. Нали? И кой плаща? Ние, българският данъкоплатец. Партия Правото, влизайки, ние ще имаме възможността, защото нито една партия досега. Ние в Народното събрание от март, началото на март, имаме внесени за 7 случая за корупцията на извършено престъпление от прокурори, извършено престъпление от съдии, взимане на подкуп от съдии, извършено престъпление от министри, от кметове, с европейски пари, доказано срещу граждани, да, срещу граждани, които им съсипват живота. Госпожа Обаче Колева, те не ги дават, защото с тях. Понеже всичко времето е манипулация. Ни, за съжаление, да, не е неограничено. Да. Едва ли ще имате възможност да кажете на гражданите всичко, което искате. Кажете на страницата на вашата партия, на интернет сайта, има ли възможност да бъде видяна вашата програма, вашите намерения, с които вие се кандидатирате за парламента и това, което ще правите. Така, тъй като сайт е създаден от много скоро на партията, ние в момента, тъй като сме в момент на избори, нали, както се казва, съм на сайта на www.pravoto.bg, както се чува на латиница, така, може да се видят поне статиите, които ние сме се борили, какво сме правили. От много отдавна може да се види, че ние водим борба, битка по
най-вече по високите етажи. Има ли наказан до сега някой от по високите етажи? Ние сме единствените учредителите на партия Правото, която сме подавали сигнали. Затова лично аз имам покушение, когато бях водеща на предаване. Това е документирано с прокурорска преписка, която обаче отказва образуване на 100% доказано престъпление и всъщност, както се казва, излезе с предупреждение. Аз давам шефовете на НАП, които съм доказала, че те източват и са съучастници в източването и рекетирането на фирмите за даване на подкуп, за да могат да си купуват изборите в момента. Получавам данъчна проверка от моето раждане. Към настоящият момент цяла районна прокуратура организира престъпление срещу мене, набедяваме, а те утре ще ми сложат наркотици. Сред всички партии, които заедно с вас са кандидати за имат кандидати за народни представители, виждате ли свои потенциални партньори в бъдещия парламент? Така, всичките тези партии, които са в момента, които ги лансира, че отново ще влязат, аз се обръщам към българският народ, че трябва да бъде разумен в момента и вярвам в неговата разумност, в неговият разум, защото не може за същите тези партии в една и съща година, в една година пет пъти да гласува. Така, аз във всички един, които когато ще влеземе, ще видя партньори, за да се реализират тези проектозакони, които са във всички области. Партия Правото, 22 бюлетина, това е номерът на годината, така че гласувайте с бюлетина 22 Правото. Ще видите, като влезем в парламента, че всички тези проектозакони във всички области ще бъдат реализирани. Мария Колева, председател бюлетина на политическа партия Правото.